За първи път от много години 2/3 от хората се чувстват щастливи. Колко за ко? А останалите? Не пият. Не пият. Нито глас за Пеевски. Да го духат бедните. Това е въпрос на национално достоинство. Това е въпрос на патриотизъм. Това е въпрос на грижа за нашите деца и за бъдещето. За Шенген, за Шенген, за Шенген, за Шенген. Точно тук на този връх те са дали своите кости. При единственото друг избор е да завиете надясно с активно движение, правейки влака да завие надясно. Колко от вас биха завили влака, няма техникоптер, който да ви махне отговорността от... За Шенген, за Шенген, за Шенген. В Брюксел аз говоря с нашите европейски партньори Урсула от Брюксел. Едни от най-богатите хора в държавата са членове на ДПС. Републиката е превърната в република на Пеевски. За първи път от много години 2/3 от хората се чувстват щастливи. Денков, като виждате, не може сам да се защити. Той си отива след 3 месеца, казах ви. Тая тема е приключена с Денков. Виждаме за Денков. Денков виждаме, че батковците му го пазят. Защото са в криза! Що са го пратили това момченце да си играе в този кабинет, което е немирно и с играчките не знае какво да прави. Той не знае как да управля. Ние в такъв диалог няма да влезем с никой! Да не се напряга прекалено премиера, да си върши другата работа, която не си я върши. Той срока му изтече за 3 месеца, няма да е премиер. Благодаря. Кличките се разлетяха и сега като кацнат обратно, искам реда, по който току-що уважих вашите гости, да бъде точно този ред, по който трябва да наредим новия път на България. Колко за ко? Дуду? За Шенген, за Шенген. Дуду? За Шенген, за Шенген. Благодаря ви, това мисля, че беше достатъчно.